минути след 8.30 сутрешния блок продължава с важна потребителска тема, защото топлофикационни дружества в страната поискаха увеличение на цената на парното и на топлата вода при положение, че газа на много места и въобще на борсите поевтинява. Мой гост е Кремен Георгиев, председател на Асоциацията на топлофикациите в страната. Добро утро. Добро утро. Каква е логиката? Газа поевтинява, пък топлофикационните дружества в редица градове искат поскъпване и то доста сериозно. Логика има, само че веригата е малко по-дълга. Това са цени от заявленията на топлофикационните дружества. Това не означава, че те искат тези цени. Технологията просто е така, че те в тези заявления, които са ни модели на КЕВР, трябва да заложат своите разходи. И през формулите, които са заключени, се получава нещо в случая еди какво. Какъв ще е крайният резултат обаче? Ако една топлофикация иска 170% увеличение, така, колко ще е реалното? Тази топлофикация, която иска каквото и да е увеличение, по указания на КЕВР, които са всяка година едни и същи, към момента на подаване на заявлението залага цената на газа, каквато е тогава. Тоест, това е мартенска цена на газа, която вече няма нищо общо с тази, която е в момента. Сега сме май, доста стара информация. Но на 31 март е срока за подаване на заявление, така че тогава друга информация няма. Също и с цената на емисиите, парникови газове и така нататък. В крайна сметка, след като КЕВР оцени реалността на разходите, които са заложени от топлофикациите в тези заявления и ги коригира по съответния начин, КЕВР залага нова цена на газа в същите модели, която е прогноза на следващия период. И няма нищо общо с тази, която е в заявленията. От тук директно се получава огромна разлика, в случая много надолу, от цените, които са в заявленията. Кажете ни вашата прогноза. Какво ще се случи с цената на топлинната енергия през следващия отоплителен сезон? Моята лична прогноза, тъй като аз не мога да направя подобна сметка, тя не става с калкулатор, естествено, е задържане на цените на топлинната енергия или минимално отклонение от техните сегашни нива. Отклонение в каква посока? В която и да е посока. Може и да поевтинеете. Всяка една топлофикация има собствена цена, има собствена специфика, собствена структура на разходите, собствен обем на производство и така нататък. Така че има фактори по принцип, които влияят в едната посока, има фактори, които влияят в другата. Газа поевтинява, обаче има инфлация, примерно, която действа в обратната посока. Например, фактор ли ще бъде ДДС ставката, която, доколкото знам, се очаква да се върне на 20%? Цените се определят без ДДС, така че в самите цени няма... Прекъсвам ви за малко, само академик Денков от Народното събрание, Ваня Неткова е там, нека да го чуем. Има такава среща. Разбира се, трябва да има такава среща и предния път казах, че проблема беше, че срещата беше уговорена, без да могат да дойдат част от ключовите хора. Така че очакваме в 5 часа тази среща. Най-важното е да чуем какви са идеите на Мария Габриел. Дали става дума само за смяна на един човек или за истинска правосъдна реформа. Знаете, че трябва и промяна в Конституцията, за да бъде устойчива тази реформа. Така че има доста въпроси, на които ще очакваме отговор. Тези идеи могат ли да станат повод за промяна на позицията на Продължаваме промяната Демократична България и вие под някаква форма да подкрепите правителство на Мария Габриел? Аз разбирам въпроса, но нека да мине срещата, нека да чуем какви са идеите, тогава ще се съберем с лидерите, ще обсъждаме, но истината е, че за момента няма никакви нагласи за промяна. Просто искаме да разберем по-добре от другата страна какво се предлага. 10 приоритета представите, доста амбициозна програма, която обхваща почти всички сфери на обществения, економическия, политическия, социалният живот. Все пак нямате ли някаква първоначална нагласа на база на това, което тя обяви преди преговорите? Много важно е да знаем не само какво искаме, а как искаме да го постигнем. Така че имаме своите основания за съмнение. Добри намерения много пъти са били изказвани. Аз сутринта чух и президента да казва, че ето виждате ли какъв е този катарзис след 3 години. Нека да видим какво имат предвид, как искат да постигнат тези задачи. Те са амбициозни, както казахте. Някои от тях от 10 години сигурно стоят на масата. Така че въпросът е и как искаме да го постигнем. Това, което ние предлагаме в целия процес е да има гаранция, че този път няма да са само намерения. Действително ще има възможност да ги реализираме. Как си обяснявате вие този катарзис, ако използваме думите на президента? Не, моя работа. Аз мисля, че той не употреби точно думата катарзис, нека да бъда прецизен. Но това, което бих казал е, че действително дължат отговори на тези въпроси. Защо изведнъж сега рязко беше променено отношението към Гешев, след като толкова упорито беше защитаван?
как действително си представят тази промяна, дали Сарафов очаква да го замени и други такива въпроси, те са съвсем актуални. Казахте гаранции. Какво виждате под понятието гаранции? Някакво предварително споразумение с ГЕРБ СДС, което трябва да се подпише? Каква е формата на гаранция? Нека да видим какво ще обясня днес кандидата за премиер. Нека да видим дали то звучи реалистично, защото не би трябвало да имаме илюзия. Ако човек живее в Брюксел, малко по-различно изглеждат нещата, отколкото когато живее в София. Така че нека и това да видим и тогава ще говорим с това. Благодаря ви. Академик Николай Денков с коментар от кулоарите на Народното събрание. Според него трябва да има среща с ГЕРБ СДС. Такава среща ще има днес в 17 часа. Предстои да разберат във втората политическа сила дали се говори за реална правосъдна реформа или за смяната на един човек, визира главният прокурор Иван Гешев. Нямат все още нагласа за промяна по отношение на становището на втората политическа сила, дали трябва да се подкрепи мандат или въобще кабинет с представител на ГЕРБ СДС. Имат своите основателни съмнения за промяната в поведението на ГЕРБ СДС по отношение на главния прокурор и искат да видят кой всъщност се предлага да наследи главният прокурор на България. Ако се стигне въобще и се задейства процедурата за неговото предсрочно освобождаване, той попита директно дали това ще бъде Борислав Сарафов. Имат своите въпроси, които ще се обсъждат по-късно в 17 часа. Ние продължаваме с коментарите около темата цена на парното и случващото се с топлофикационните дружества. Искам да ви попитам и цената пада още от миналата година. Говорим за един процес на газа, пада от миналата година. Защото тогава топлофикационните дружества залагат подобни цени, при положение, че това е един процес, който има ясно изразена тенденция. Защото миналата година в цената на газа имаше една аномалия в периода септември-октомври, която тя беше изключително висока, което не беше нормално. Последствие цената падна и започна следва нормалния си тренд. Т.е. все пак падна и след това се повиши януари, през януари месец, нали, както е нормално по принцип. Така че в крайна сметка среднопретеглената цена за изминалия период е доста по-висока от тези 120 лева, които бяха заложени миналата година в цените на топлофикациите. И тази разлика, която те трябва да плащат в повече, отколкото е определено в техните цени, е така наречен недовзет приход. Този недовзет приход те бяха длъжни да го сложат в новите заявления. И съответно той на практика също има своят дял в крайния резултат. Преди да прекъснем за коментара на академик Денков, ви попитах дали промяната в ставката ДДС също ще се отрази на крайната цена? На цената без ДДС няма да се отрази. Ще се отрази на сметката, която ще трябва да плащат абонатите, защото ДДС-то е на практика това, което трябва да се заплати. Цената така ли не се определя без ДДС вътре? Такова нещо няма да има. Тоест с 10% обаче крайната сметка, фактура... Сумата за плащане. Сега, тъй като в момента тече, започнаха всъщност отчитането на уредите на хората, на радиаторите им. Какви са сроковете, в които се случва това нещо? Първо, отчитането може да започне след края на отоплителния сезон. Т.е. когато дори даже в определена сграда се бъде спряно отоплението. Т.е. уредите замръзват на положението, което са в този момент. И след това започва отчета, който обикновено трябва около месец, примерно. Тъй като там трябва да се определят две дати за отчет до всяка една сграда, втората дата да е в почивен ден. Първата дата, която се дава винаги е в работен ден. Ако човек е пропусне, какво прави? Старая се да осигури достъп в следващата втора дата, която е почивен ден. След тези две възможности, ако бъдат изчерпани, абоната не е успял да осигури достъп, той има право на индивидуален отчет, когато той може да каже ден и час, заповедайте или кога си, което съответно срещу някакво заплащане по съответните тарифи на дружеството за дялово разпределение. Какви изравнителни сметки да очакват хората на базата на цените, които имаше през последния отоплителен сезон? Величината на изравнителната сметка на един абонат не зависи толкова от цената, колкото от това как се е променило потреблението му, ако то се е променило, или потреблението на други абонати в сградата. Услугата е колективна и всичко това се изчислява на база енергията, която е влязла в сградата, тъй като търговски уред е в абонатната станция. Той е на практика уреда, по който в крайна сметка се фактурира. А уредите по радиаторите са средство за разпределение на този търговски уред. Какво показвам между абонатите? Ще теглим чертата по отношение на температурите, но едно е сигурно. В определени месеци от годината зимата беше мека. Говоря за декември, януари, месец март също беше по-топъл, сигурно по-топъл, отколкото месец април. Това отразява ли се на
да, общата значи, сметка колкото... въобще и на всичко, което влиза като топлина енергия с градите, което изразходва. И ако говорим за средномесечни температури, те също са критерии. Колкото по-висока е температурата, толкова по-малко енергия е необходима на сградата въобще да се загрее. Съответно, топломера отчита по-малко. Нали, ако сравняваме, примерно, януари с януари, не трябва да сравняваме имената на месеците, ами средните температури през различните години в един същи месец. Така че със сигурност се отразява. Ще има ли отстъпка за хората, които плащат бързо и не отлагат плащанията по изравнителните си сметки? В всяка на топлофикация има подобна отстъпка. За тези, които плащат в срока, тя дори се начислява предварително автоматично и ако случайно не се заплати в този срок, нали, тя отпада след това при последващо плащане. Но всяка на топлофикация, разбира се, там числата са различни, т.е. процентите, но винаги има такова нещо. Миналата година спирането на парното направи си труда да видя. Започна на 26 април. Тази година това се случи по-късно. Беше си в началото на месец май, ако не бъркам. Не, 30 април е законовия срок. Тоест след 30 април топлофикацията, да кажем, няма право да подава отопление, защото така пише в закона. Въпросът ми е разликата в дадените дни. Ако в единия случай, един отоплителен сезон, да, 4-5 дни, не са, това ще се усети ли? Може да се усети в самата сметка за април, която е все още предварителна, защото е преди изравнителната, но не и на общата сметка, в смисъл за отоплителния сезон. Благодаря ви. Сега Йордан Цонев от Народното събрание.